Да, това вече е по-друго, да. Дано да има. И с вас по-малко ядох кампанията. Само да. Диана е тук да. Седа ти, само Диан. Готови ли сме всички? Да ни кажете с каква заявка тръгвате към парламентарните и към европейските избори, какви резултати искате да постигнете? Както винаги сме заявявали, Възраждане тръгва за победа на парламентарните избори, в случая за победа на изборите на Европейски парламент за членове от България, където се надяваме да сме първа политическа сила. Добре, а за български парламент също? Разбира се, да. По всичко изглежда, че подкрепата към партия Възраждане расте, защото сме последователни и следваме нашите идеи, така че разчитаме да най-накрая вече български избирател ни даде своето доверие и да сме първа политическа сила в България. Колко депутати искате да вкарате в следващия парламент? Това ще го, разбира се, ще го определи български избирател. Считаме, че до сега сме доказали, че с народните представители, които излъчим от партия Възраждане, ние изпълняваме зададените в предизборните кампании цели и целите, които ще дадем и в тези две предизборни кампании паралелни, считаме, че нашите народни представители ще ги изпълнят, така че нека български граждани се доверят. Току-що стана ясно, че господин Даниел Митов се оттегля от това да бъде външен министър. Как виждате развитието с този казус в служебното правителство? Всъщност, нека доточим, че въпросът би трябвало да бъде как виждаме този казус в правителството на ГЕРБ с следващия кандидат на ГЕРБ. Просто очакваме кой ще е следващия кандидат на ГЕРБ, който да вземе поста външен министър, защото дори на малките деца стана ясно, че това правителство не е служебно, след като те промениха конституцията, тези три парламентарни групи. Всъщност имаме партиен кабинет, ние именно за това сме внесли вот на недоверие към него. Благодарим ви. Благодарим. Успех, лека работа.